Ето това пък е по-голяма ларва. Голямо бебе. Ето премести го на пръста. Да видим дали се зарее. Ох, как се гърчи, се едно плаче. Като бебета така плачат. И за накаташе. Да. Какво е това? Ами да. Какво става, бе? Ама, си без памперс. Да? Ех, че не се вижда добре, да. Накъс, наистина. Колко интересно. Да, значително е голяма тази ларва. Значително голяма. До сега съм виждала на поне на половината на тази. И даже сега ще пусна и клипчето с един малък бръмбър, такъв е никакъв. Може би малък рогач, не знам. Трябва да го разгледам добре. Трябва да отворя интернет и да прочета. Зоолозите, може би знаете. Хайде ще го заровя някъде по-нататък, не тук, където ще седи. Да не се мъчи.